Общинската администрация във Варна е разпоредила засилен контрол на механичните рампи за инвалиди и асансьорите на подлезите в града. Това отговори кметът Иван Портних на въпрос на репортер на телевизия Скат за състоянието на съоръженията в момента. Според кмета има рампи, които не работят основно в следствие на вандалски прояви, но разпоредено те веднага да бъдат поправени, щом се получи сигнал за повреда. Асансьорите също били подложени на проверки, като в момента се извършва ремонт на съоръжението, разположено на подлеза на Варненският зоопарк. Тече в момента ремонт, защото там превозно средство всъщност се блъсна, нали, в платформата. Не са лесни и процедурите, имам предвид взаимоотношения с застрахователи, фирми, изпълнители, гаранции и така нататък, че това отнема по принцип малко време, но общо взето, нали, там вече върви ремонта и на това съоръжение, така че надявам се скоро да приключим. На Тракия би трябвало всичко да работи към днешния ден, поне, нали, така беше до преди няколко дена, възстановено е всичко. Надяваме се пак, нали, го подчертавам, проявите на вандализъм специално по отношение на тези съоръжения да са по-малко. Проверка на телевизия Скат установи, че част от асансьорите все пак не функционират напълно. Например, съоръжението на площад Тракия до трета гимназия се движи, но клетката ни приема повикващ сигнал от горното ниво. По данни на общинската администрация, хората с двигателни затруднения във Варна са минимум 2000 души. Толкова са се записали да използват безплатните общински микробуси с рампи.